Вижте откъде извира Дунава. Тук си го пише на немски. Виждате ли го? Ето Дунава откъде тръгва. От Германия, планината Шварцвалд. Погледнете го. Вижте. Тук се пише колко е дълга и така нататък. През колко държави минава. Вижте я Дунава, откъде тръгва Дунава. А надолу, другите държави, това става, погледнете. Това е Дунава. От тук тръгва Дунава. Виждате ли?